Една година в битката с COVID-19. Каква е равносметката? Питаме професор Ива Христова, заместник директор на Националният център по заразни и паразитни болести. Добър вечер, добре дошли, честит празник. Добър вечер, благодаря. Честит празник и на вас. Благодаря. Професор Христова, една година. Точно се навършва днес. Откакто COVID-19 го има в България, какво знаем за една година и какво още не знаем? Много неща знаем вече за вируса и в интерес на истината бяхме свидетели на едно така уникално бързо натрупване на знания в тази област. Учените с всякаква специализация всъщност се втурнаха да работят по COVID и така доста знания се натрупа. А от друга страна, ако правим равносметка, трябва да кажем, че вирусът също не спира да ни така провокира с нови и нови мутации. А от друга страна, ние пък разработихме ваксина и се опитваме да ограничим това разпространение. Така че това е една така постоянна битка, кой ще надделее. Кой наделява към кой този момент? Кой ще надхитри другия? Ами към момента няма победител. В световен мащаб. Да, в момента няма. Поне до там, докъдето всъщност вирусът е доста ограничен. А все пак надделява човешкия разум, но не трябва да подценяваме способността на вирусите да се променят, да трупат мутации, които им дават предимство в еволюцията и всъщност да бързаме да спрем разпространението на пандемията, не само за да няма много болни, но и да се спре мутирането на вирус. Сега ще говорим именно за това, за мутациите, но преди това за една година как се справи българското правителство? Успяхме ли до някаква степен да се изненадаме? Защото нали винаги сме на опашката и последни. Аз напук така на идеята, че българите се оплакват, мисля, че напротив имаме доста добри успехи в тази посока. А още в началото успехите бяха безспорни. Вируса при нас беше доста ограничено като разпространение след крутите мерки. Да, след последва лятото, в което така или иначе имаше намаление и очакваме това лято също да има. И есенната вълна, която навсякъде беше доста висока, доста страшна. И отново в България все пак бяхме пощадени от прекалено така силното разпространение. Мисля, че и в момента плавно нарастват случаите и все още в България случаите са доста по-малко на 100 000 население, отколкото почти всички централноевропейски, западноевропейски и северноевропейски страни. Но всички европейски страни затягат мерките, ние ги разхлабваме, бройката на заразените расте и достига рекорди. Къде е логиката на всичко това? Има ли я? Логиката е, че се търси баланс между икономиката да работи, да се трупат по-малко загуби и от друга страна да са здрави хората. Аз мисля, че разхлабването на мерките трябва да е свързано с така повишено съзнание на хората от това, че да, мерките се разхлабват, отварят се ресторанти, фитнес и прочие, но вируса не е спрял да циркулира, напротив, по-силно циркулира и да се спазват елементарните противоепидемични мерки. Да има съответните ограничения на 30 или на 50% в ресторантите и така, значи в Германия в ресторантите с маска стигаш до масата, там сваляш маската и така. Това са мерките, които са доказали своята ефективност и всеки пропуск в тези мерки води до повишение на случаите. И тук става въпрос за контрол и самоконтрола. В България почти не се спазват мерките. Говоря за ресторантите, за хората. Трябва да се който влязат в ресторанта, маската стои някъде по джобовете или в трябва чантите. Да ги спазваме, защото иначе както сега са 3000, ще стигнат 4000. Не е необходимо да си математик, за да предвидиш с тези темпове на нарастване и да стане много сложно положението в болниците. Така че сега е момента да се отнесем съзнателно и да си спазваме мерките, които знаем, че дават резултат. Болниците и капацитета им, той сега е на около 50%.
след колко още време ще ги запълним с този темп, защото всичко ни се вижда доста познато. Ако си представим края на октомври, началото на ноември, горе-долу същата изглежда картината. Така и този период не е твърде голям, тъй като болните с COVID всъщност дълго време пролежават в болниците. Тук надявам се все пак този темп да обърне така посоката, но ако така продължаваме, ще е до края на март максимум. От какво зависи да обърне посоката? Хем почнаха хората да се вакцинират, хем оставаме с чувството, че едва ли не всеки втори, трети го е изкарал, а бройката достига такива размери. Смята се, че 7-кратно по-голям е броят на прекаралите спрямо броя, който официално е регистриран. Като сложим и броя на вакцинираните, излиза някаква бройка около, да кажем, 2 милиона. Обаче това все пак е една много малка част от населението. Така че има още много потенциал пред вируса да прави бели. И ние трябва да сме много отговорни и внимателни, защото всъщност вирусът е тежък, с осложнения и много дълго възстановяване. Не говоря вече за крайно тежките случаи, които завършват фатално. Но по принцип така вирус с толкова така дълго възстановяване, с една почти хронична фаза с увреждания, почти не познаваме. Колко ще бели ще видим в лицето на нови мутации, защото какво се оказва, че новите мутации са много по-заразни. Точно така. Някои дори го изкарват много по-тежко. Вие ще кажете, вярно ли е това? Така е. Всъщност има различия. Всъщност, така да кажем, може би най-лекия от вариантите е вариант от Великобритания. Той е изходния вариант, който беше описан в Южна Англия, който имаше една мутация в участък 501. Там просто тази мутация доведе до по-лесно предаване на вирус. И толкова. Нямаше съществени други промени. След това се добавя още една мутация в локус 484 и вече с тази комбинация от тези двете водещи мутации, плюс още доста, но тези двете основните се наблюдават в щама, във варианта от Бразилия и от Южноафриканската република. И при тях вече стана по-голям проблема от това, че вече недостатъчно добре се свързват с антителата. Т.е. от една страна се разпространява доста по-лесно, а от друга страна защитата, която имаме от изходния щам, недостатъчно добре ги блокира. Което означава, че ако сме изкарали COVID-19 лятото или пролета при първата вълна, сега може спокойно да си се заразим с новите штамове, новите мутации. Точно така означава, макар че не е еквивалент, т.е. няма всички да зарази този нов вариант. Просто защитата е недостатъчна и вече при отслабен имунитет по друга причина, тогава теоретично ще се случи. Може да кажем бройката на антителата. Каква трябва да ни бъде, така че да се чувстваме защитени и от новите мутации? Има ли някакво такова съотношение? Няма такова съотношение. Освен това, антителата е лесния за проследяване маркер, но той така или иначе изчезва след някой друг месец след преболедуване. Клетъчният имунитет е важен, той остава. И даже не точно клетъчният имунитет, а клетките на имунната памет. Т.е. тези дремещи, подготвени клетки, които много бързо ще инициират имунния отговор и много бързо ще се справим. И на това, вероятно, се дължи факта, че по принцип второто заболяване е доста по-леко. Но това е по принцип, има изключения. Ние тук в България почнахме ли да изследваме клетъчния имунитет? Клетъчния имунитет се работи, да, но по-скоро това е доста трудоемко и доста скъпо и се работи в подготвени лаборатории с подготвен персонал и не може да е масово. Така, нямаме много такива в България. Колко бистро било едно такова изследване, когато стане достъпно за публиката? То е, да кажем, от 20-30 пъти по-скъпо от това за антителата. Така, доста по-скъпо. И не всеки би могъл да си го позволи. Но
след преболедуване се създава клетъчен имунитет, това е доказано, както и след вакцинация. Добре, сега тези нови мутации, ваксините, които си слагаме, които до този момент са одобрени от Европейската комисия, те ще отговорят ли на новите мутации, ако си представим, че дойдат много по-страшни? Защото пък и нищо не казахме за японската мутация. Тя страшна ли? Чувам най-различни мнения. В Япония всъщност беше регистрирано от бразилци, де-факто е бразилската мутация. Няма нова мутация. Не, бразилския вариант, просто беше открит в Япония. Но да, ваксините към момента излязоха проучвания за варианта от Великобритания, че го покриват. Другите два варианта до момента също текат, т.е. от Бразилия и от Южноафриканската република също текат проучвания. Намалена е, нали, силата на свързване с антителата, но все още е достатъчна защитата от ваксината. Сега е дойде и нигерийския вариант обаче, който има още една мутация в локус 888. Той най-страшният е, до момента е най-страшният. Има толкова много различна информация, че хората се объркват за това коя от мутациите била най-страшна, коя била най-смъртоносна и всякакви такива черни краски. Слава Богу, все пак този нигерийски вариант така е сравнително ограничен в Европа, макар че към момента са известни малко над 200 такива случая, от които около половината са от Великобритания и от Дания. Но така или иначе, по 50 и няколко, има го в редица всъщност европейски страни. Сега неприятното при нигерийския вариант е, че той, освен че се разпространява по-лесно и че се свърза по-слабо с антителата. По-тежко ли се кара? По-тежко, по-вирулентен е. По-дълго се задържа в кръвта, с много по-тежко протича. Добре, как трябва да реагираме? Например, фармацевтичните компании трябва ли да започнат да правят нов тип ваксина на базата на това, което има, така че да отговори на новите мутации? Защото ние, докато си чакаме тези пратки, той вируса не спи, има нова и нова мутация. Така е, но на фармацевтичните компании много бързо могат да се пренагласат в рамките на месец буквално. Да изработят новите ваксина. Да заменят, да... На базата на тези, да речем, РНК ваксините, AstraZeneca, на променената РНК, на вариантите. Но към момента тези варианти, с които се изпитват, все още свързването е достатъчно, така че не се налага подмяна. Сега за нигерийския вариант още няма проучвания, но ще дойдат и други варианти. Трябва да сме спокойни, че ако дойде кардинално различен вариант, до месец ще има промяна в ваксините и тогава вече няма нужда и отново одобрение, така че направо могат да бъдат пуснати. Като че ли хората все повече искат да се ваксинират, именно заради пускането на така наречените зелени коридори? Оставаме с такова впечатление. Само че в България темпът на вакцинация не върви с този ръст, какъвто бихме искали да имаме. Темпът върви и с скоростта на доставките. Всъщност всички страни едновременно искат доставки. И някак си се надцениха производителите с количествата, които обещават. И независимо, че не е един производител, а няколко, всъщност не успява да се нагласи. Ето, Pfizer примерно казаха, ние ще намалим сега малко производството, за да включим по-големи мощности и за бъдеще ще компенсираме даже в излишък. Обаче Pfizer, когато е направена първата игла, трябва да мине определено време да се сложи втората. Ако това време се разточи, да не е 20 дни, да е 30-40 и повече дни, тогава има ли ефект от първата игла? Значи за Pfizer... За Moderna ви питам. За Pfizer и за Moderna са заделени дозите. Тоест, от дошлите дози се вакцинират половината хора, за да има за тях със сигурност гарантирано, защото срокът е много кратък. 3, съответно 4 седмици. Докато при AstraZeneca са 10 седмици, това е предостатъчно време, за което ще дойдат нови дози, това е сигурно. Сумарно 200 000 дози се чакат за март, дозите ще се увеличават следващите месеци, така че някак си ще се напаснат нещата, така че и по съответните фази да върви и с желащите, които има. Като казахме с вас AstraZeneca, последните дни, знаете, има скандал около тази ваксина и то свързан с Австрия.
двама души, мисля, че бяха даже две дами, да, които са починали и се разследва дали не са починали следствие на вакцинацията. Разбира се, това е достатъчно, за да социалните мрежи да прегреят с това, казахме ли ви, да не се вакцинирате. Това е обичайна практика, в смисъл, когато има такова съмнение, да се спре вакцинирането. И това не са първите случаи, те са вече десетки. В нито един от случаите до сега, а те са свързани с всички други разрешени ваксини, нито един от случаите, всички проверки не са установили някаква връзка с вакцинирането. Хронични заболявания, други инфекциозни заболявания, COVID-19 между първата и втората игла, което е възможно и се случва, но няма нито един случай установен, който да е свързан, а той логически няма връзка между вакцинирането и някаква и след това смъртен остра след причина за смърт. Просто няма такава възможност. Защото в същото време пък Италия позволиха и одобриха ваксината за хора над 65 години. Друго нещо, за което се говореше през последните седмици. Дали тя е достатъчно адекватна и отговор ще бъде достатъчно адекватен за хора над 65, дори някъде казаха 55 години? Със сигурност ще е адекватна. То няма и логика една ваксина да действа до 55 и на 56 вече да не действа. Но зад това стоят всъщност много проучвания, които бяха направени, публикувани, колко е ефикасна на възрастни над 65, плюс едно проучване с 40 000 доброволци в Съединените щати, предимно лица над 65 години, при които всъщност се доказа тази ефективност, така че няма никакъв проблем. А ваксината на Янсен, която е одобрена, тук става въпрос за една игла, нали? Ваксината на Янсен е с една игла, но тук трябва да кажем, че тази ваксина е доста сходна с... Тя пак е векторна. Векторна по същия начин, както на AstraZeneca. И че другите ваксини на Pfizer, на Moderna, всички те създават имунитети с първата игла, но този имунитет не достига пълния си капацитет, т.е. с още една игла е по-силен имунитета и по-продължителен. Така че и другите ваксини биха могли теоретично да бъдат с една игла, а самите от Янсен също проучваха как ще бъде и с две игли. С две думи да го приемем като един рекламен трик, защото нека да си кажем, тук става въпрос за много пари. И така може да се приеме, но така или иначе, какъвто е протокола, така ще се изпълнява. Чухте ли думите на Орбан? Най-била добра руската ваксина Спутник 5. Защо сме се били вакцинирали? А беше един упрек към Европейския съюз. Също подобна на ваксината на AstraZeneca и на Janssen. Векторна ваксина, но за разлика от другите две ваксини, чието протоколи са разгледани и всичко всъщност по тяхното валидиране е проведено от Европейската агенция по лекарства, за руската ваксина все още се водят разговори, те не са предоставили тези протоколи за верификация и все още така остава съмнението, защо не са предадени и дали всичко е наред. Да, защото това беше и следващия ми въпрос. Защо те не подават тези документи? Дали отговарят на критериите? Малко риторично звучи. Не знам, нали? Официалното е, че се водят още разговори, преговори. Освен това, тъй като не са така страна европейска, се очаква и да има нужда и от на място посещение. И не знам, може би в някаква връзка все още се изчаква. И на финала на нашия разговор да кажем една дума и за китайските ваксини. Там може ли да разчитаме? Китайските ваксини има недостиг на ваксини. Са целоклетъчни, атенюирани ваксини. И това е всъщност класическата схема за създаване на ваксини, най-лесния вариант. Но те са сравнително с най-ниска ефикасност и с най-високо ниво на странични действия. Ефекти. Благодаря ви много и до нови срещи. Благодаря. Професор Ива Христова, пред Дания Тунер. Сега следват рекламите, а вие останете с нас.